Време е за готвене. Всички огладняха. Здравейте. Здравейте отново. Виждаме, че сте открили продуктите, които са ви необходими. Да, хората бяха много отзивчиви и ни помогнаха. Сравнително бързо се справихме. Бързо, да. Подправките са ви тук на масата. Престилките да ви дадем. Супер да сме като професионални готвачи. Благодаря. И след 2 часа идваме да пробваме. Нека бъдат 3. Успех. Благодаря. До скоро. До после. Да видимо добро настроение и бодър дух, Патрисия и Евгений запретват ръкави и кулинарният екшън започва. Тук отзад до печката май видях едно червено вино. Нищо. Да. Сипи по една чашка за отскок. Ти се шегуваш. Напълно съм сериозен в момента. Шегувам ли се? Да, малко професионализъм тук. Ма ти къде си виждал готваш да не пие? Да, моля ти се. Имам нужда, моля да си пие. Е, там на чашки, аз ги тях къде си. Не ме под кукурос ми. Ма, хора, как да готвя в такива условия? Добре, вземи ти си сипи. Добре, заповядай. Ти не знали, че пиеш? Ма ти как мислиш тази работа ще? Еми сипи ми на мене тогава. Значи трябва да ни потръгне. Супер. Ама то това вино най-ще може да го използваме и за яденето, не дай да го изпиваш цялото. Е, цялото няма да го изпиваш, защото... Е, знам ли те? Чак пък. Така, заповядай. Мерси. Така да ни тръгне. Пивко и вкусно. Това са на къде го режеш? Я си спи чашата, първо ще кажа. На здраве. На здраве. Сега ще виж как ще дойде музата. Дано. Така. Да я оставим сега чашите настрани и да почнем сериозна работа, защото... Ще разглобиме масата. Еми, тази тиква няма как да се пребора с нея иначе. Тук се пренесохме в открито море. Ето е. Еми да, ето. Виж, така, 1-0. Така, до тук сме добре. Това капаче няма да е. Ти лъжите взел деве. Сех си, разбира се. Ама я може да взе да обади и да продължиш за зелката. Заповядай. Щом да задроднява толкова тази зелка. Да. Ти добре ги нарязва, сега ще хвърляме на прасетата. Справиш ли се? Ми май да. Май. Добре. Той това не е много лесно. Е, няма лесно. Лесното беше от тебе, като се разхожихме из селото да искаме продукти. Между другото, Евгений, да? Аз въобще не се очудвам, че няма домати в рецептата. Знаеш ли защо? Защо? Еми аз пак си прочетох домашното много така старателно и прилежно. Разбира се. Разбрах, че доста дълго време не са готвили с червени домати, защото са ги смятали за отровни. Къде? Тук, в този регион? Да, в този регион и всъщност са готвили с зелени. Сериозно? Да. Още един интересен факт. Кво става, мадам? Ами да, наистина за първи път през живота ми рендосвам морков. Да. Да. Справиш ли се? Да. Тук става забавно вече, не? Да. Да? Браво, Патрисия. Е, пини. Какво да правя? Аз ще се дърпна малко по настрана. Е, така с един удар. Yes! Как беше сега? Хоп! И горе слагахме фолиото. Добре, еми, до тука. Айде! Направихме погромно в кухнята. Дръж тиквата просто, аз ще дигна, че е по-тежко. Добре. Айде, готово! Айде, затваряй, на теб се палачета. И сега чакаме 2 часа. 2 часа, да. Юнак без рана не може. Ето я и рекапитулацията. Загубени 3 изкуствени ноката на Патрисия, счупена посуда, слава Богу, носи щастие и кухня, доведена до пълен творчески безпорядък. Като за първи път, поне се надяваме резултата да е приятен. Да, това е важното, да е вкусно. Абе, други неща бяха важни, но... Айде, остава да чакаме единствено. Да, и... Може да позачистим малко през това време. Няма да не смее.